на Богомил Дяков и тъч за Берое. Диан Генчев изчаква да получи разрешение да се върне на терена след като получи медицинска помощ. Генчев вече е в игра. Славия атакува в ляво, центрира в наказателното поле. Ъглов удар за Славия. Това ще бъде последния шанс за гостите през първото полувреме да успеят да изравнят резултата, да видим дали ще успеят да сътворят опасност пред вратата на Берое. Илия Илиев е изпълнителя. Илиев на първата града там. Топката беше отклонена от Юруков, но нямаше кой да отправи решаващия удар. Ето го и края на първото полувреме на стадиона в Стара Загора. Берое води срещу Славия с 1-0 с гола на Тодор Христов в 32-та минута. Приготви се за ново изживяване.